Здравейте, здравейте, верни почитатели на Inglourious Guns. Ще се запита човек, кои са най-важните две дати в годината? Ами как кои? Раждането на Христос и неговото разпъване. Обаче ние с какво ги свързваме? С ядене, плюскане и не знам си какво и пиене навръх нали, на вечерието на 25 декември и още по-знаменателната движеща се дата, много ме дразни тази дата, непрекъснато е така floating around, нали, когато е предстоящия Великден. И понеже съвсем скоро ще е Великден, ние сме подготвили специално религиозно издание, как да го кажа, религиозно издание, религията в киното. И понеже е непрекъснато по телевизията и навсякъде ни облъчват с едни малумни такива за живота ни Исус, но внезапно той става на 33 и го, след това го хващат и го разпъват, нали, това са абсолютните помии. Но има и квалитетни заглавия, свързани с религията в киното и затова този път доайена на религията в киното, Благой Иванов, ще се произнася непрекъснато, да. Димитър Дринов, както е ясно, той просто е хемороида на Inglourious Guns, винаги е тук. И кой се крие за този вестник? Един човек, който би бил застрелян веднага в Саудитска Арабия, ако размахата вестник, който показва колко още голям път има да извърви човечеството, за да стигне до мир. Аз не съм сигурен къде трябва да започнем. Трябва да почнем от Исус. Ако говорим за религиозни филми, нали да говорим за религията по принцип, като... Най-основно религията хората я свързват с... Да. Тук да, ама иди малко по-нависто. От където искаш. Може да започнеш от когато е създаден света, 5000 години преди Христа. Не, преди около 6000 години е създаден света. Вселената, да. Да, зомбитата, креационистите зомбите смятат, че света започна преди около 6000 години. Вероятно бъркат с около няколко хиляди процента в това изчисление. Поговорим за... Ясно, нали, тук сме събрали хора с здрав разум, да, ние мразим религията и прочее. Окей, файн. Ние обаче хубаво да се концентрираме върху филмите и аз съм много против тези крайните нали, хейтери, които са готови да заклеймят филм само защото тематиката не им харесва. В този смисъл да кажем Страсти Христови, който е абсолютно най-известният филм, посветен на някаква религиозна тема, най-касово успешни. И аз лично е филм, който много харесвам. Не като исторически филм, като фентъзи. Като филм-филм. И в този смисъл смятам, че е хубаво да разговор да мине в посока доколко тия филми са интересни в своя контекст, нали? А не доколко е вярно или малумно или смислено да се приемат за истинни извън този контекст. Ясно е, че Дрино след този разговор ще ходи се изповяда и съм сигурен, че Влади вече се изповядал преди това тук. В твоята църква, защото ми звучиш доста проповеднически. Ще се умия, Проповеднически е understatement. Дринка ти? Аз съм на абсолютно същото мнение. Чакай сега, къде ти е Библията? Изгори. Трябва ли да знаем къде точно е неговата Библия? Аз нямам Библия и съм горд. Единствената Библия, която си позволявам да имам вкъщи е илюстрована Библия за деца от време на време си я прелиствам. Да, останали са му няма. Готини картинки има, не. Аз между другото имам геноцида, секса. Не. Да. Между другото аз имам в нас Библия, имам всякакви книги на религиозна тематика. Готино е да си имаш книги. Сложил съм ги до моята борба на Хитлер, смятам, че се връзват много. На Стария Завет и моята борба Стария Завет и моята борба са много сходни. Трудно да се прецени къде точно има повече кръв, убийства на невинни, призив към масово насилие и репресия над различни, може би все пак в Стария Завет, въпреки че конкуренцията е жестока. Стария Завет наистина е доста краен, той не забравяме, че е преди всичко юдейски, не толкова християнски. Това обаче ще направи темата много теологична. А сам Харис, както знаем, чакай, че трябва да се облягам, трябва да съм глътнал бастон, да, това са ме инструктирали. За да бъда уважителен към да, защото като махаш ръце, скриваш. Не, просто Дринов оставя назаден завет. Сам Харис казва нещо много мъдро по отношение на теологията, защото теологията е нещо като... Абе, стига кажеш, бе, муци. Извинявам се. Теологията е... I'm allergic to bullshit. Една от най... Една от най... световно приетите, признати, уважавани загуби на време в цялата човешка история. Това е теологията. И сам Харис казва нещо много мъдро, той казва, теологията това е невежество с крила. Това са хора, които си губят времето в разтягане на лукуми и са в есеншали са дървосекачи, които говорят за неща, които си нямат идея какво означават. Те могат да прекарат часове в това да комуникират на тема Светия Дух и Исус и бащата дали са триединство или това е политеизъм. Добре, виждам, че владееш тази тема. Не, въпросът е, че с Влади сме си говорили много пъти, ние имаме общ идол, Кристофър Хиченс. Той, примерно, не харесва, Кристофър Хиченс не харесваше и заклеймяваше на времето Страсти Христови. Филм, който аз много харесвам.
Хичинс е любопитен с това, че дори когато не харесваш и не си съгласен с мнението му, си абсолютно 100% за. И кажеш, о, окей, Хич. Аз нямам нищо против да споря с него на тема дали небето е синьо или червено. Ако той каже, че червено, той ще се аргументира по-добре от мен. Влади, искам, това е въпрос към тебе. Твоето мнение за Страсти Христови? Аз първо само да кажа, че знам кое е друго е червено. Червено море, което знаем, че Моисей преди 3000 години, точно 3000 години след като е била създадена Вселената, от единия Яхве, монотеистичния бравнически бог. Демиург на всичко, което сме ние и ще бъдем някога. И всъщност разделението на Червено море, митологията на Моисей е мотивирала някои от най-грандиозните, епични, библейски екстраваганции, създавани някога. Още си обидемил с най-голямото шоу на Земята, който прави ремейк на собствения си филм. И като цяло библейската тематика е вплетена в историята на Холивуд и е свързан с възхода на златната епоха в Холивуд. И именно аз като теб не съм от тези крайни атеистични екстремисти, които щом Бог по някакъв начин е представен в киното като нещо реално, не като митология или фикционален персонаж или комиксов антигерой. Предполагам, че някой път, може би още след време трябва да направите тема и за комиксовите, и за супергеройските филми. Аз там обаче не мога да участвам, защото просто съм incompetent. Брутален дилетант. Просто време, и на загуба на време, както ти казах. Но Страстите Христови, който преначерта, предефинира жанра на библейския кървав хорър, трилър. Това е религиозски експлойтейшн. Именно след като чух аргументите на Хичинс, се замислих, аз наистина много харесвам филма, естетическо наслаждение, операторската работа на Клеб Дешанел е превъзходна, музиката е въздействаща, режисурата на Мел Гибсън е могъща, както винаги най-добрият филм на Мел Гибсън също с Апокалипто, но Страстите Христови към Second Close, насилието в този филм е разкошно, филмът е по-макабрен, по-брутален, по-накиснат в кръв и поръсен с вътрешности от всеки себе уважаващ си хорър out there. И именно за това аз харесвам този филм като фикция, като хорър филм, като филм на ужасите. И проблемът с филма не е с самия филм, а с начинът, по който много хора го интерпретират. Много хора смятат, че това е истина. Това е документалистика. Да, то филм едно към едно с Евангелието. Мисля, че папата беше казал, ете и гледайте, така се е случило. Именно, и когато знаем, че Мел Гибсън, докато е прави филм, който е брутално талантлив режисьор, много солиден актьор и алкохолик, фундаменталист, който прави в сравнение с който дори най-крайните католически екстремисти, които взривяват клиники за аборти, изглеждат като някакви мирни квакери, живеещи в 17 век, без съвременни технологии, беше казал, че Светия Дух едва ли не ръководи режисьорската му ръка и композира кадрите вместо него. Аз имам проблем с това. Имам проблем с всичко извън самия филм. Аз съм и преди сме говорили с тази по темата. Филмът е фундаменталистски сам по себе си. Той е абсолютно крайно християнски фундаменталистски филм. Големият скандал тогава, който евреите бяха много възмутени за това, че показва фарисеите по толкова негативен начин. Аз не смятам, че това е проблем във филма, защото той показва нещата горе-долу такива, които са били. Проблема на филма е, че той не на филма, а може би на феномена Страсти Христови, че той първо създаде такъв тип разрив в обществото, антисемитски филм. Той не е антисемитски филм в моите очи. Не е в този смисъл, в който новия... Ами, че по тази лойка новия завет. Не. Но, проблемът е, че това наистина е филм, който е правен от садист. Да, Мел Гибсън е абсолютно крайен фундаменталист и садист. Талантлив садист. Ужасно талантлив садист. Но това е в плюс на филма. И второто нещо, което страшно много, ми харесва. Филмът експлоатира тема, която е толкова вехта и толкова клиширана вече, не защото не е интересна, а защото просто е ужасно използвана. Но той като гледаш филма, сякаш го гледаш за първи път, той наистина успява по много интересен начин да представи неща, които вече уж сме познаваме и сме виждани. Особено, примерно, образа на Сатаната. Сатаната беше представен страхотно. Особено много ми харесва сцената, в която се появява за малко Антихриста, като едно уродливо надсмиващо се бебе, тъй като имаш много яка игра между Исус и Сатаната през целия филм. Сатаната през цяло време го изкушава и се опитва да се присмее на неговото мъченичество, на него, което се създава. Това е много силен момент и според мен това е някакво, може би, несъзнателно на самия Гибсън, скептично отношение към цялата идея за геройството на Исус Христос. Между другото, докато говорях, Дринов въздиша... Християнска въздишка на Дринов. Да. Която... Сега знаете и моето мнение по въпроса. Не, не го знаем. Зрителите не го знаят. Ви ще го научат. Сподели. Мрази всичко религиозно. Аз в това предаване съм тук да ям пуканки и да слушам Благой Влади как
как се надговарят. Не мога да влизам много-много в... Никога не ми е била интересна в такива дълбочини. За филма за страстите Христови бих искал да кажа, че да се абстрахираме, че е филм за Исус. Този филм ще работи като, чисто като филм, като за герои, драматургия, развитие, за изкушение. Те естествено водат тези теми, в миналото се появяват, нали, в Библията, са основни и експлоатират. И за срама, и за тем подобни неща. Бих искал да кажа, че филма ще работи и извън религиозния си контекст. И затова съм в точно този конкретен епизод, да говоря за филмите чисто като кино, не в религиозната част на нещата. Но за антисемитизма въздъхнах. Част от евреите може би са показани малко по... Дали, там всички като лош вариант. Там всички безримните са евреи, реално. Всъщност. Да, да. Остава въпрос за старейшините, които са... Фарисеите, да. Да, да. Важното за този филм и за мен е нещата да не са показани по елементарен начин, който да обижда интелекта. Ми ще направя един паралел с българските филми. Когато правят филми за комунизъм, извинявам се, че извън тема. Не кажеш, че българските филми представят нещата по елементарен, неграмотен начин, който обижда интелекта на зрителя. Не казваш това. По никакъв начин не казвам това, разбираш. Казвам го и слагам още отгоре. Double it, дето се казва. Като искаме да покажем, че комунистите са лоши и го правим по безобразно елементарен начин, такъв out there, който наистина обижда. И за религиозните филми съм склонен да оценя всяка пропаганда, която е направена интелигентно. Значи пропагандните филми не трябва да се плашим от тях. Киното е пропаганда по принцип. Всяко едно нещо, нали, режисьор, той слага неговата гледна точка и аз съм склонен да се съгласа. Дори и като гледам Страстите Христови, едно време, когато промених мнението си, когато спрях да вярвам в Господ, преходът ми не беше е така... Днеска се събудих и вече няма да вярвам в Господ. Така се получи, почнах да чета книги, да се интересувам повече, да разсъждавам. Точно това. Да чете. Става 12. Да. Почнах да чета и да се разсъждавам за сам себе си. И имаше един момент, в който ме преследваше съмнение. И като гледам храстите Христове. Горящи храсти. Храстите Христове, като гледах. Горящи храсти Христове. Да. Включваме метафора. Когато пари храста в филм, между другото. Съмнението е много важна част от християнството. Нали? То навестява и Исус го навестява по едно време. И като гледам този филм, ме връща във времето, когато имах някакви съмнения. Не, сериозно. Да кажеш, като гледаш този филм и кажеш, как не те е срам ти да имаш съмнение, да се съмняваш в Господ. Виж, Исуса, нашия Спасител, е минал през такова нещо и подложен на такива мъки и изпитва съмнение, но все пак ги преодолява. И аз един вид си мисля такъв, как може с моите жалки проблемчета, които днеска нямам пари да си купа кола и веднага казвам, няма Господ. И се почувствам някакси такъв като елементарно подлагане. В един момент колко става той нов Господ. Това, което с всички тези глупости, които изговорих, имам предвид, че когато се появи на един такъв филм, доста хора, които изпитват някакво съмнение, чисто просто този са склонни да се подадат и да кажат, ето, това е филма и да отново да обърнат. Да не забравяме най-великия пропаганден филм в историята на киното, Лени Рифеншталс, Триумф на волята. Който е прекрасен филм. Уникално велик филм. Да. Това е първокласен филм. Другия величествен, иконичен, изключителен пропаганден филм пък е за другата тоталитарна идеология, наситила 20 век с насилие. Комунизма, шедьовъра на Сергей Айзенщайн, броеносца Потемкин. И като говорим за комунизъм и за Исус, две неща, които по принцип не трябва да са взаимно изключващи се в колективното въображение, всъщност един от най-интересните портрети на Исус е направен от марксиста, социалист Пьер Паоло Пазолини, велики италиански режисьор, който в своя филм Евангелието на Матея представя Исус като гневен марксист, всички свръхестествени глупости, които познаваме от Новия Завет, са премахнати, са редуцирани до абсолютния минимум. Исус е един марксист, който основната му цел е да заклемява богатите, да говори за правата на бедните, за правата на неправданите и репресираните. И всъщност това е един изключително поляризиращ филм,
и е филм допринесъл за печалната слава на Пазолини в Италия. Пазолини, както знаем, през 80-те години, да, мисля, че намира смъртта си по особено жесток начин. Той си е задал прекалено много врагове. И немалко от тези врагове са били в сред католическите страни, защото знаем, сред католическите кръгове, знаем, че Италия е изключително католическа страна. И да направиш филм за Исус, представяйки като гневен марксистски, комунистически, социалистически оратор, е изключително смела постъпка, изключително свеж, интересен, хубав, неортодоксален ракурс към цялата глупава библейска митология. И един от най-приятните религиозни филми, без да религиозни. От художествена на гледна точка, това е адски достойно и смело. И любопитно, че говорихме за марксизъм и за комунизъм и въобще за цялата лява идеология, защото много често чувам аргумента, щом някой атеист, той респективно е комунист. Най-глупавите аргументи. Което е изключително глупав аргумент, защото ти не можеш да бъдеш, примерно, християнин, едновременно с това да си мюсюлманин. Реално, когато заместваш комунизма, т.е. когато заместваш някаква религия с комунизъм, ти просто заместваш една идеология с друга. Комунизма в този смисъл е религиозен. Добре, аз имам един въпрос. Това е политическа религия. Именно. С Исус и с това, не знам вие доколко се склони да приемете една такава идея. Възможно ли е Исус наистина да е съществувал като една такава личност, която е била добър оратор и имала някаква такава, както и комунизма идея, така е била и неговата. Обърни другата буза, обичай врага. Ти съгласен ли си с тези негови постулати? Въпросът ми не е дали съм съгласен с тях. Може би с част от това. Да уважаваш, да уважаваш противника си е сигурно част от диарта в лорда. Няма значение. Да, това ти. Няма нито едно морално правило. Един постулат. Идеята е, възможно ли да съществува един човек като него, който е говорил разни неща и след това една институция гадна, създадена да краде парите, се е възползвал от популярността. Възможно, не забравяй. Исус е малко по-малко съмнителен от историческа гледна точка, сравнение да кажем Моисей, за когото нямаш никакви исторически данни. Той или Ной. Това са изцяло митологични образи. Исус е малко по-малко митологичен. Да, разбира се, може да е бил някакъв пацифист, който да си развявал байряка и да е бил в известен смисъл, нали, еретик в това време. Да. Въпросът е, че това не е толкова важно. Важно до каква степен това рефлектира в съвремето. А съвремето рефлектира все още доста негативно, за съжаление. Добре, вау, смисъл, факт, смисъл. Аз не че съм стоял много в църква, но вие направяме рецептите. Добре, айде малко в по-хумористична част, по-хумористична гледна точка над религията, над Господ, над Исус и всичко свързано, нали, с библейските него. Библейските пародии? Ами, как би сказали, наречи? Религиозните пародии? Грутески? Сигурен съм, че ясно, че живота на Брайан, всеки би се сетил за него, той е неизбежен, той е като въздуха, който дишаме, когато говорим за сатирично кино. Но има някои други филми, които са много важни. Аз искам да кажа един, който до голяма степен се припокрива с откриващия кадър на Влади с Шерли. Четирите лъва, Four Lions, който е доста острумна пародия на съвременното западно общество, между другото, което е цялото нашарено от шарката на ни капсулирани и изключително агресивни ислямски движения. Тук някои хора ще кажат, боже, какъв е този ислемофобски тип, който ни обяснява неща. Държа да отбележа, че ислемофобията е един от най-малумните термини, измислен някакъв. Най-малумните. Изключително най-малумните термини. Тук говорим по-скоро за това как сблъсъка на културите се случва и как едната култура кляка по другата по възможно най-нечестния и неправилен начин. Тези хора в Four Lions, нали, те са някакви пишман терористи, те са не само метафора на ислемизацията на Европа, те са метафора и на политическата коректност на Европа, на Запада. И според мен се получава много интересен паралел между двете неща и смятам, че филма е между другото недостатъчно популярен. Препоръчам го на всички, които не са гледали. След като Байти Дринов, който гледа 50 нюанса сиво, не го е гледал, срам и позор. Значи той, който толкова платен, не го е гледал. Това е. Да. Ма църквата не са дали пари. Не, ми те църквата даваха пари да не го гледам. Хусейни на времето му плати да не гледа филми, които са срещу исляма и за това. Не знаех, че църквата дава пари. Да, за кино. Те да, взимат много. Сигурно църквата получава. Да. Но само от свещи, които са купени в храма отвънка. Ох! Ох! Заболяме. Молитвите не ги чува, да боже. Не. Но както каза праведният мирянин Иванов, наистина цялото творчество на Монти Пайтън, не само абсолютния пародиен антихристиянски шедьовър на Монти Пайтън и живота на Брайан, цялото творчество на великата комедийна британска трупа може да се разглежда като могъщ антидот срещу токсичната среда, създадена именно от тези продължаващи, толкова властващо да циркулират митове за създаването на Вселената за 7 дена. И трите авраамически религии, трите монотеистични култа, секти,
юдеизма, исляма и християнството наистина се нуждаят от изключително потентна, ефективна, ефектна сатира, каквато към момента за жалост не може да видим Монти Пайтън. Филми като Монти Пайтън, филми като Живота на брат на Монти Пайтън не се появяват много-много днес. И за жалост наблюдавам в обществото един много сериозен отпор срещу идеята да се гаврим, да пародираме, да сатиризираме, да иронизираме точно религията. Точно тази омразна политическа коректност, че ти нямаш право да критикуваш чуждо мнение, защото ще обидиш някой. Като говорим за филми, които по изключителен начин са успяли да се изгаврят с абсолютните пустинни братвежи на неграмотни изкотовъци от Близки изток преди 2000 години в бронзовата епоха. Фелини го прави по невъзможно качествен начин с юристични шедьовър Рим, където има една сцена, която за мен капсулира целия абсурд на католическата догма. Сцената е модно ревю с костюми, както знаем, някои от най-помпозните, абсурдни, цветни дрес-кодове могат да се намерят именно в средите на организираната религия. И Фелини беше поставил една разкошна сцена с модно ревю на костюми на някакви папи. Имаше светещи папи, неонови, католически шапки. Има естествено преди грандиозен скандал сред католическите среди и сред вярващите хора. Но това е начина. Така трябва да се дава от пълната отрова. Мобила си... Чакай, гледал съм едно, където пак беше някаква така комедия, пародия за Ватикан и така нататък. И по едно време, след като си излезе от литургия или там каквото правеше папата, някакво такова официално, излезе такъв си, мобилният му телефон беше един кръст, смисъл кръста, който носеше тук. Верно. Да, така само извадих кръста и такъв шлунг, почна да говори по кръста, просто, беше много. Просто моля, това човек е, супер забавно беше. Ерес. Като се гаври с символа на вярата, папата, бе. Аз ако го направиш и до... Извинявай. На заден кадър. Кадър в момента е един не лош филм, който е социален експеримент по-скоро. Доста самоцелен, но за мен е ужасно забавен. Това е Религиотско на Бил Мар, който показва между другото не само аврамическите булшити, той изобличава всякакви други странни вярвания. Има много интересни отпаднали сцени от филма, свързани примерно с конспиративните идиоти, които не вярват в 11 септември, да кажем, идиоти, които съмняват в еволюцията. Нали? Хора, които са не само некомпетентни и невежи, но имат някакви много крайни делюзии. И един от аспектите тук, мисля, че беше и сциентологията. Филм, който атакува сциентологията, между другото, филм, който за съжаление много хора не може дори не са гледали, а е брилянтен според мен, това е The Master. На Пол Томас Андерсън. На великия Пол Томас Андерсън. Много сътъл, да. Много е сътъл. Много е интересно да видиш Филип Сеймур Хофман в ролята на Лафайет Рон Хабърт. Хабърт, между другото, е много добър фантаст, аз лично съм чел някои книги, много харесвам. Всичките си ги чел. Да, дори, иронията е, че дори Дианетиката, която претендира да е библията на селф-хелпа, тя реално също е фантастична. Чел съм. А другото много любопитно нещо, филма не само е някаква патоанатомия на идолопоклонничеството, тя ни извергва и изобличава същевременно нонсенса на селф-хелпа. Защото ти реално създаваш един психологически вакуум чрез това негово учение, независимо дали то е свързано с учението на конкретния Хабърт, нали, и неговите глупости, или е свързано с това, което правеше героя на Хофман, нали, във филма. Ужасно интелигентен филм, много, много сътъл филм, сътъл как е на български. Не знам, аз се чудих. Подтекстов, не буквален. Да не ти е в очите, да не ти го бие. Не натрапчив. А знаеш ли какво? Извинявай, че те прекъснах. Не, аз си го казах. Сами хрумна док си говори. До сега не се бях замислил, че показва и много яко как религията всъщност се възползва от хората, които имат някакъв социален проблем. Да, имаш някакъв. Просто Хоакин Феникс. Брилянтния Хоакин Феникс. Страхотна роля. Само като виж как влизле. Изключително. Прогърнен да ходи. Брутално как се възползва религията от такива хора. Хоакин Феникс е добър паралел с един друг. Двамата най-велики актьори за мен живи в момента са Хоакин Феникс и Даниел Дей-Луис. Нищо лошо. Харесвам малко Пачини и Робърт Де Ниро, ама Хоакин Феникс и Даниел Дей-Луис. Даниел Дей-Луис също има един филм, който е... Който Влади много харесва, много Кубриков филм. Ще се лекър. Който отново е на великия Пол Томас Андерсън. Който отново е на Томас Андерсън. Който също зачерква темата за религията. По един или друг начин. Макар че имаш там един антик... Най-гадните моменти тези, които са супер популярни в щатите, дето отиваш и ти вадат демони и... Да, брилянтната сцена, дето...
точно му вади. Само искам да кажа, че в списъка за подготовката на заглавия, тук Гери ни е добавила There will be blood, motherfuckers, защо го нема в списъка. Първо объркала, не сме motherfuckers, а сме кънц. Това е заплата, да. Следващия път, ако може... Великолепната Гери има религиозен фетиш към този шедьовър, но това е един напълно аргументиран оправдан. Според мен тя мастурбира с боулинг кеглите. Сега съжалява, че беше спомената. С боулинг кеглите. Между другото, един от най-великите цитати, свързани с религията в киното ever, е от шедьовър на Уилям Фридкин, екзорциста, и мисля, че друг фанатичен почитател на този шедьовър може да рекреейтне цитата за нас. The power of Christ compels. И разбира се, your mom sucks cock in hell. Аз мога да разиграя сцена. Само някой да подаде ножиците, ще ви покажа. Това е филм, който много често давам пример за клинатъра, когато говорим за филми, които никога не биха могли отново да бъдат заснети. Заклинателят е един от тях. Забрави. И Фрикс на Тод Браунинг, който с момиченце... Фрикс е друга тема, той е друг жанър. Но Заклинателят е в нашата тема, Заклинателят е прекрасен филм, макар че Заклинателят е филм изцяло роден от въображението, макар и вдъхновен от уж реален екзорсизъм, роден от въображението на Уилям Питър Блати, който е католик. Той е много страстно религиозен човек. Но филма сам по себе си не е антирелигиозен. Не, той може да бъде прочетен като реалност. През две трети от книгата ти четеш и си кажеш, те не са сигурни дали това все пак не е просто... Обаче в момента разбира, че най-вероятно тя наистина е обладана. То си е. Да. Мисля, във филма... спор. Да, не, в книгата през повечето време се чудиш. Да, това става ясно, че е така. Да, окей. Даже, нямам проблем с това. Понякога съм виждал Димитър Дринов. Обладан ли? Обладан. Редовно. Да... Чудил, какви са контактите. Както кажеш, кумбата, извинявайте. Дали като ресива. Дали като дух на алкохола, като ме обладна. Аз не пия, обаче. Аз не пия, обаче духа на алкохола. Беше крайна. Това беше абсурдно. Аз излизам. Ако елфа не отиде в ада заради това предаване, той ще отиде в ада за това, че не отрязва цитата от шкумбата. Човек, езерото от Огън очаква в Симсън. Значи, та инфантилност, която Дринов демонстрира, просто няма как да изрежем. Изрежа ли е директно? Това е на шкумбата, бе. Ще ти бъде много топ-шкумбата, бе. Това е седно да изрежеш. Като говорим за изрязвани религии, знаем за какво говорим. Добре, в момента вървят други кадри. Аз този филм няма да коментирам, само да кажа за старите филми, за история на света. Исках да кажа, че това е моят пародиен. Аз имам приятели, които са гледали втора. Кълна се, знам. Кълна се, гледам. 100% Саш има някой, който негов приятел е гледал история на света 2. Той не е конкретно насочен към религията, но все пак има няколко сцени, които са култови и трябва да ги споменем. Моисей. С 15-те Божи заповеди изпуска. И другото любимо ми е, той се гаври с църквата като институция и един от най-любимите такива моменти, инквизицията, след Монти Пайтън всички знаме Nobody expect the Spanish Inquisition. Е сцената, която инквизицията... Nobody expect the Spanish Inquisition. We are our primal weapons are fear. Няма да цитирам, ще объркам, знаете всички. Въпросът е, че инквизицията в история на света е представена като мюзикъл, което ми е един от най-любимите моменти в целия филм. С всички тези. Да. А пък конкретно за този филм, който преди малко пропуснахме, Invasion of Lying, там беше страхотно. Много хитра, хитър начин да се представи това нещо. Много хитър начин да се представи целият wishful thinking на вярата. Изцяло, не говорим само за аврамическите религии. Хитро е Рики Джервейс. Браво! Какъв е той по народност? Мексиканец! Мексиканец, всички са мексикански човек. Как ще говорите? Новият филм на мексиканеца. Няма испанската и бизнес има мексиканската. Аз между другото... Мексико е новата Македония. Но хумора и сатирата наистина са най-могъщото оръжие срещу свиря пианти и интелектуализъм на религията. Факи не. Амин, братко! Е така от нищо каза думичката мюзикъл за Jesus fucking Christ Superstar. Това е много яко. Аз много харесвам Исус Христос Суперзвезда, ама харесвам много мюзикъла с Ян Гилан. Филма е много файн, има някакви много добри решения вътре. И трябва да се отбележи факта, че не ми харесва мюзикли, пича, който пее, който е Исус. Що? Еми, просто Ян Гилан, нали? В смисъл, Ян Гилан е доста по-як. Temptation of the Cry за тебе се вижда, един доста също полемичен филм. Той не е пародиен. Не е пародиен, но е много, много крайна сатира. Той е много сурова сатира, всъщност. Почти нямаш там. Хумор няма, сатира там е много... Предимно ножовете, които те нарязват, нали? Не толкова хумора, който, нали? Защото сатирата има горе-долу това значение. Скорсезе, да. Скорсезе е много вързан с темата за католическата вина. Той дори в един момент сериозно обмислил дали да не стане всъщност католически свещеник.
смятай. Той, каква... много, той следва католическата вина и католицизма във филмите. Ако всички възможни религиозно, крайно религиозни, филми, религиозни хора посветили живота си на тази загуба на време, наречена вяра и религия, ако те бяха концентрирали своята енергия в други неща, да, можехме, може би щяхме да имаме още някой Адолф Хитлер, но може би щяхме да имаме още някой Алберт Айнщайн. Щяхме да имаме, нямаше да имаме хора като госпожа Кармади от този кадър отзад филма Мъглата. Всъщност новелата Мъглата на Стивен Кинг, това беше един от най-пълнокръвните и реалистични образи. Да. В едно такова ограничено общество, в което е на ръба на криза, независимо каква е кризата, в случая това, че някакви чудовища, е просто някаква метафора. В такова общество ти неизбежно стигаш до крайност и неизбежно стигаш до необходимостта да следваш лидер, независимо ли той е в случая някаква женица, която размахва нож и иска да заколи някой, за да успокои, нали, силите отгоре. Жертвоприношение. Тя видя конкуренция в лидершипа. Това е прекрасна рецепта, няма ли точно доброто словосъчетание, но много, много добра формула именно на религиозното мислене. Стивен Кинг, който между другото е вярващ, но много умерено вярващ, и винаги имал това усещане за самокритика, поне що се отнася до религията. Стивен Кинг вярва в свръхестественото като цяло. Нали? Което не, пак е малко странно, но той е много умерен. Той е много умерен. Аз нямам проблем с това. Със сигурност. Мен, малко ще излезем от темата, но искам да кажа, стана интересно пак, че ние сме склонни да приемем филм, който е на религиозна тематика и е такъв... Страстите хови. Мога да го оценим, докато религиозната общност никога няма да оцени по достоинство филм, който обижда по някакъв начин. Защото основният враг на вярата е хумора. Да, и другото самоиронията. Другото нещо мен, което супер много ме дразни, ще ви подам само вие да си го разкъсвате. Подай ни го разкъсвате. Я се кучета. Това, че си... присвояват морала. Само те са единствената институция, единственото нещо, което има право на, значи, над морала. Две много важни неща. Едното е цитата на Хиченс, че всъщност моралът не само, че не идва от религията, а предхожда. И второто, което е, че всъщност морала няма как да идва от религията, тъй като религията е много по-скоро. Как те имат право? Тяхно само право. Много по-скоро нещо. Златното правило е всъщност еволюционен механизъм на оцеляването. Ти нямаш ли златно правило, няма да имаш човешко същество, ерго няма да имаш религия. Но няма как това да го обясниш на хора, които са решили, че това трябва да не е тяхната истина. Да. За кратко се връщам в църквата на киното, за да посоча, че все пак най-консенсусно най-лошия филм, според класаците на IMDb към днешния момент, е именно гнусната християнска пропаганда Saving Christmas, който е в класацията Bottom 100, е от най-ниско оценения филм в историята до момента. Представи си колко е зле след като там. Което е и доказателство за прогрес в критичното мислене на голяма част от публиката. Това християнско зомби Кърк Кемерън дори беше агитирал своите следовници. Целият легион от зомбите беше ги агитирал да ходят да гласуват за този филм, висока оценка. Той в момента има 0,0% в Rotten Tomatoes. Ако можеше да има минусов резултат, ако щеше да има минус най-вероятно щеше да стигнал минус безкрайност. Между другото, филма наистина е катастрофално тъп. Окей. Има хубави, много яки пропагандни филми, за които говорихме, които са християнски, са прохристиянски, които мога да оцениш, защото са художествено качествени. Този дори художествено малумен. Да, цялата серия от нови християнски пропагандни филми. Те не стигат между които се избълваха пълен джънк, пълен бакул. Добре, кажете един филм, който е, да не е гавра, ами просто да има религиозни, който да не ви хареса. Аз ще кажа само кой на мен не ми хареса. Предполагам, че няма да има много съгласни с мене. Аз не харесвам Догма. Този филм ме дразни. Да, според мен той е лека гавричка с Догма, религиозните Догма, между другото, е приятен филм. Проблема на Кеми Смит, че той не е достатъчно умен, за да направи филм като Догма. Той е оригинален и забавен до известна степен, когато става дума за кибиците в мола и разбира се, за Курс, който е прекрасен гийков филм. Супер. Той е много добър гийков режисьор. Догма за момент се опитва да засегне някакви малко по-сериозни теми. На момент е много забавен. Аз му давам една по-скоро положителна оценка, но не е о май гад. Не, аз не го харесвам. Освен това, там, не знам, що не го харесвам. Там беше, аз първи път огледах история ужасната, после започна леко да ми гробва и да ми харесва. Но филм, който показва Господ по интересен начин, или по-скоро Яхва, наобщо казвам, не Господ, но независимо от кой, от тия там негови проявления. Този филм показваше Господ като Аланис Морисет, който е съмнително. Което работеше в клиника за аборти. Между другото, един от най-добрите интерпретации на образа на Всевишния,
е в, макар да е ужасно логично, чак първосигнално дразнещо, но за мен е работи прекрасно, е в изход на Ридли Скотт. Прекрасен поглед. Освен това, Ридли Скотт е атеист, но той не е войнстващ. Той просто си прави филма. Той е атеист, ама е такъв, вяра в... В малки момченца, които идват и ти говорят. Малките момченци католицизма винаги са вървяли ръка за ръка или, или по-скоро глава по сразка. Аз съм скоро да подкрепя Благоя в представянето на Господ. Много беше, нещо, което Огито, нашия талисман, който в момента не присъства, но духовно винаги е с нас. Трайчо, you're the man. Много си хубав, между другото. Значи, Огито беше казал нещо много мъдро, като детайл, че той почва да вижда Исус и открива, да, не Исус е Бог, почва да вижда Бог и открива призвание, след като пада и си удря главата. Да, то беше... Това е толкова хубаво. Това беше идеята. Един вид да бъде и филма следваше модел, в който той би могъл да си го представя, би могъл да е шизофрения, би могъл да е травма, но като изключим умирането на децата, за мен работи. Съгласен съм. И между другото, въпреки че Дринов е по-скоро резервиран към филма, Вай също, колкото знам, аз смятам, че филма има големи проблеми, обаче филма е толкова много кино, че не мога да не му дам положителна оценка. Не, достави невероятно удоволствие. Аз също му давам положителна оценка. Да, добра оценка, без да му дам, нали, не ми е супер, да, но ми е окей. Окей, значи Господ са го представили като детенция. А какво говорим, примерно, за цвета на кожата, примерно? Ето ти Брус Олмайти, Господ е Морган Фриман. Е, той беше и президент на САЩ, да не забравя. Да, но това се случи. Морган Фриман е всек... Ако кажете професия, Морган Фриман е бил последните 10 години и го е играл, да знае. Професия? Професия или призвание, каквото искате. Той вече, той, той жена че, само не е играл. Толкова ях, че го взимат на всякъде и чакай, ако вече е досаден. Той е voice-over meme, много хора искат да получава живота. Да, точно така. Да звучава погребение. Джеймс Ерл Джонс е едно време, сега е Морган Фриман. Джеймс Ерл Джонс сега много силен злодей, който е с почти библейски пропорции. Той е точно Яхве пропорции, Дарт Вейдър. Мислих, че за Конан за Телса Дум говориш. Да, той е религиозен. Между съм абсолютно съгласен. Вашия пример е по-добър, но казва, че и Вейдер е част от религия. Да, 100%. Секунда мълчание за гения зад нас. Навсякъде, зад нас. Най-великият, най-великият. В смисъл, уникален е. В смисъл, този човек е не учебник. Той е, let me get away! Той е библиотека. Ето ви това набожното фрикче. Една интересна юдео-християнска метафора, която много често се посочва от конспиративните идиоти, нали, че всъщност е пропаганда, скрита за. Тоест, скрита пропаганда на ционизма, това е Супермен. Много хора откриват в Супермен, той не е. Да, той е като Моисей и Моисей. Не, той е Исус, той е Исус, той е изпратен от Бога. Как бе? Той е, let me finish. Добре, let me finish. Аз не дошъл да те порежа. Той е изпратен от баща си на земята, за да спаси хората. Точно така. Буквално. Не. Не забравяй, че... Изпратен е, за да спаси себе си. Не. What the fuck, вие не познавате материал. Чакай бе, човек. Извинявай. Аз ти кажа. Фори зад кава, който да разбира. Фори няма работа тук, той е съвсем друго предаване. Let me finish again. Нещо повече. Интересното е, че в Man of Steel... Man of Steel е филм, който на Жак Slow Motion Снайдера. Филм, който по-скоро харесвам. Там имаш невероятно сътъл религиозна и антиеволюционна пропаганда. Там още бяха еволюционисти, дори имаше директната реплика. Еволюцията винаги успява и побеждава, нали? Това го казваше злата там супергеройка, той е суперзлодейка. А самия Исус влезе в... Самия Супермен влезе в една църква, която трябваше да реши какво да прави със себе си. Влезе в една църква и там, нали, каза, аз съм на 33 години, нали, нямам си какво. И... Това беше да за 33 години. Да, и съвсем му каза, нали, трябва leap of faith, нали? Това беше всъщност лайт мотива на целия филм. Добре, може ли сега да кажа нещо? Това е за да приличеш. Не, аз искам преди да ни е свършило времето. Искам да кажа, че нямам проблем с това. Не да окупираш. Беше файн. Добре, какво ще кажеш за... Не да окупираш и ви се газа. Аз знам, че той сега подпара и много кеф и ясно. Затова сме се събрали приятели и се палиме от темата. Но какво ще кажеш за идеята, че... той е изпратен като Мойсей, ражда се, за да не бъде убит, защото търсят да го убият. Let me finish, да, как така. Той е изпратен по реката към земята, където да бъде отгледан като равен на хората, които не е равен, за да може след това да спаси хората, като ги изведе от тяхното робство за... Затова и казахме юдео-християнска. Да. Защото имаш наистина, имаш и това, това е верно. Много комиксови герои са бази... Значи Библията също доста отдавна. Супермен наистина е малко прото. Той е над... много ранен. Много, много съм съгласен за това, което ти каза. Съгласен ли са с Агора? Много черно-бяло. Дразни ме този филм. Ето точно това беше моята тема. Този филм е антирелигиозен, но не мога да го приема, не ми харесва, защото е представен по елементарен начин. Значи не.
елементарен начин. Значи не използваш правилното определение. Добре, черно-бял. Не е елементарен, той е черно-бял. Okay. Той е филм, okay, който не създава консенсус, той слага точка, което не е много окей, когато искаш да бъдеш скептичен. Да. Аз го харесвам като кино много. Много е тъжен. Ама Алехандро Аменавър е голям, бе. Капале, огромен е. Сцената с Александрийската библиотека наистина мога да се разплача. Капале, супер тъжно е. И наистина виждаш християните като една секта на юдаизма, която прави доста гадни неща. Да направим паралела с това, което се случи сега наскоро с унищожаването на културните паметници. С ислямските варварски проявления. Какво повече да им кажеш на тези хора? Съгласен съм, че филма е, не бих казал пак елементарен, но е много черно-бял. Има не дава възможност начина по който представя позицията. Но аз не го казвам черно-бяло, елементарно. Значи обижда моя интелект. Можеше да е много по... Какво? Сътъл. Сътъл. Да. Сътъл. Кое ти е, Влади, на тебе любимото? Да, ти си те заслужавах малко по-комплексна репрезентация от, от едноизмерната визия на Аменабър, но филмът най-малкото е красив. Не, има правилната морална позиция. Той от трейлър още си лечи. Той е прав много, той има наистина правилната морална позиция. А кое ти е на тебе любимото богохулство? Чисто художествено погледнато. Както казах, цялото творчество на Фелини, скандален филм Сладък живот, който също показва, че нещата са се променили, Бирин вече не е това такъв средище на заплоден католицизъм. Джон Уотърс, папата на повръщаното, императора на лошия вкус, велики режисьор на отвратителни филми, като Розови фламингота, сега през религията по изключителен начин. Една от най-крайните екстремни сцени, които някога могат да бъдат видяни, свързани с религията, е в филма му, мисля, че се казваше Multiple Maniacs, където той е направил паралелен монтаж между изключително вулгарно, грозно, отвратително, гротескно, сексуално видение и го е обвързал с религиозно преживяване. Главната героиня, един травестит, се намира в църква, получава нещо като божествено видение и го обвързва с възможно най-долната си карнална фантазия. Филма е изключително гъста и клъста храшка в лицето на организираната вяра и аз го обожавам по тази причина. Също така цялото творчество на Монти Пайтън. И само една много кратка скоба преди да продължим с качествени богохулства в киното. Искам да кажа, не слушайте това, което сте прочели като погрешен цитат на Стивън Хокинг в сайтове като сензационно БГ. Не, че няма да ни правим реклами на всички. Бог в Карабар. Бог няма. И бузата, която в момента съм облякал, бузата, с която съм имал щастие да се одекория за това предаване, е живото доказателство за липсата на смисъл в Вселената и за абсурдната природа на нашето съществуване. Съвсем правилно този китени, който ще се ужасно, че хората стигнаха това нещо за това. Не, Благойщо, те си прекъсва. Не, да прекъсва. Аз си го кажа. Не, за Благойщо. Аз като чуя Благойщо беше интересно и бях сигурен, че отговорът ще му бъде. Дори беше още по-интересно, колкото очаквах. Искам да, захождайки към вашите дупенца, католически православни дупенца, Падре, искам да кажа, че с нещото, с което съм облечен, като заговорихме за Господ, нали, в лицето на Даниел Дей-Луис и веднага направих аналогията Господ на земята или че доказва Господ, този актьор доказва Господ. Той филм доказва съществуването на Господа. Именно Големия Лебовски. Именно това е твоя реплика. Създаването на Големия Лебовски. Лебовски доказва, че Яхве все пак ни обича. Да, най-вероятно. Да, и силно се надяваме целият този материал да стигне до крайната победител. Значи, ако слушате това изречение, да гледа, ако слушате това изречение, най-вероятно Господ не ни е наказал и сме успяли в премежите на времето. Не, той мисли в перспектива. Той ще трябва с известно време. Нали? Трябва да мият 3 години, примерно. Видя ли това е заради... Когато Inglourious Basterds стане доминант. То не сме вече, бе. О, не знам. О, човек, луди си. Ние сме религия. Ние сме в университетите. Като изход. Като изход от епизода, смятам да използвам за фон кадрите от Изход на Ридли Скотт, който коментирахме. Страхотен филм, страхотно предаване, невероятни гости, фантастична тема и изобщо коментарите на техните коментари ги оставям. Пожелай на вас. Пожелай приятен празник на хората. Да, приятен празник. Предстои Разпети петък. Един прекрасен почивен ден. Ден, да, почивам. Да, я ще пите. Владето черпи. От кръвта и плота на Исус. Да, да. Искам хубаво да покажете колко вярвате, нали, в Господ, като се наплющите здраво. И не забравяйте религиозната сатира. Факин да, точно така, защото тя е най-важна. И запалете по една свеж коментарите под видеото. Не ни палете къщите. Благодаря. Subscribe в YouTube. И до следващия път с Inglourious Basterds. Чао, чао.